се убери крушите. Ах, при такава учителка щях да имам само шестици. Самоконтрол. Самоконтрол. Днес получих първия си урок. Ще ми простиш ли, братче? Прости ми веднага. Да. Обичам те. Всички имаме нужда от релакс, нали, деца? И за нашето известно любимо училище, на което дължим толкова, за него и за вас, нашият химн. И ще танцувам до край. И с този ритъм до теб ще съм знай. Не мога без песента, пред нас е пак нощта. Ето ме изпълня с мечти. Весело е с нас, нали? Песни, танци, радост и игри. Нека песни, танци, само игри, да изпълват вечно нашите дни. Да, нека винаги да в нас е песента. Живеем тази музика, това е нашето време. По всичко си личи, като че ли сме без проблеми. И има вероятност, може би, да се прави. Пеем днес с пълен глас, нека пеем песента. Нека песни, танци, само игри, да изпълват вечно нашите дни. Да, нека винаги да в нас е песента. И ще танцувам до край. И с този ритъм до теб ще съм знай. Не мога без песента, пред нас е пак нощта. Ето ме изпълня с мечти. Весело е с нас, нали? Песни, танци, радост и игри. Нека песни, танци, само игри, да изпълват вечно нашите дни. Да, нека винаги да в нас е песента. Нека песни, танци, само игри, да изпълват вечно нашите дни. Да, нека винаги да в нас е песента. Участваха Кристобал Ореляна, Мариана Маганя, Марк Контрерас, Фернандо Соберанес, Хуан Карлос Флорес, Хирхе Бланко, Сесар Вирамонтес, Стефи Камарена,
Фабиола Паулин, Паулина Огуин. Сценаристи Пабло Лаго, Сусана Кардосо. По идея на училищен мюзикъл на Питър Барсучини. Режисьор Едуардо Рипари. Ролите озвучиха артистите Ася Рачева, Даниела Горанова, Лина Шишкова, Татяна Етимова, Вилма Карталска, Надя Тошева, Живка Донева, Йоана Микова, Светлана Смолева, Радослав Рачев, Цветан Ватев, Христо Гонин, Николай Пърлев, Тодор Георгиев, Явор Карайванов, Анатолий Божинов, Кирил Бояджиев, Цанко Тасев, Явор Гигов, Живко Джуранов. Превод и адаптация Кети Бобева. Превод и адаптация на песните Ненчо Балабанов. Обработка Студио Доли. Живота ми без те празен е и знам. За тебе само дишам. Телефона си